Здравейте, приятели на Дечко! Ето, че е лято, но нашите срещи с вас продължават. Аз съм доктор Ангелова от град Бургас и много от вас вече ме познават. Темата ни днес е много актуална. Ще говорим за острите гастроентерити, в частност ротавирусните гастроентерити и изграждане на имунитет към тях. Самата вирусна етиология на детските диарии дълго време оставаше неясна. Ротавирусният гастроентерит е една от най-честите причини за развитие на диария в детската възраст. Около 50% от хоспитализираните с такава симптоматика деца са с изолиран ротавирус от изпражненията. Тази инфекция е открита много скоро, едва през 1973 година, в Австрия Бишоп и сътрудници изолират вируса от епителни клетки на лигавица на 12-то пръстник на починали бебета от остър гастроентерит. Успоредно с тях в Бирмингам друг колектив изолира вируса в фекалии на болни от диария деца. Наричат го ротавирус поради особената форма на колело, която има той. Ротавирусът е много издръжлив във външна среда. В фекалии на стайна температура е установена жизнеспособност до 7 месеца. Съответно и заразността е същата. 7 месеца може на стайна температура този вирус да преживее. Той е много устойчив към замразяване, към размразяване, също към нагряване до 50 градуса. Устойчив е и към действието на някои дезинфектанти, като хлор, етер, хлороформ. Това обяснява и с неговата силна заразност. Ротавирусът е разпространен в целия свят. Той е международен проблем. В развитите страни острите ротавирусни гастроентерити са на второ място по честота след острите респираторни инфекции. В развиващите се страни всяка година боледуват повече от 500 милиона деца от ротавирусна диария. Жалкото е обаче, че между 5 и 15 милиона от тях завършват с летален изход. От ротавирусна диария боледуват най-често децата до 3 годишна възраст. Най-често това са деца между 6-тия месец и 2-те годинки. Но могат да боледуват и по-големи деца, разбира се, ученици и техните родители. Заболяването се разпространява най-вече в детските колективи, детски ясли, детски градини, среща се и като вътреболнична инфекция с много голяма заразност. При боледувалите от остър гастроентерит ротавирусен деца изграждат имунитет в около 90% от случаите. Майките питат, ще се разболее ли нашето дете повторно от ротавирусна диария? Отговор е да, тъй като самия вирус е изграден от 4 серотипа и всеки един от тях може да предизвика заболяване при повторно попадане в организма. И ако организма е възприемчив и няма имунитет към някой от тези серотипове, заболяването се развива. Родителите на около една трета от заболелите деца също развиват симптоми на заболяването, но съответно те са много по-леки. С или без диариен синдром, може само с коремни болки, с единични повръщания, но това се дължи на факта, че всички 100% от населението в един определен период от неговата възраст се среща с ротавируса, преболедува и съответно се изгражда пълен или частичен имунитет. Вирусите попадат в човешкия организъм по фекално-орален път, т.е. с замърсена храна, вода или предмети. Попадайки в храносмилателния
тракт на възприемчивия организъм, вирусът се размножава в епителните клетки на червата, чрез лимфната тъкан попада в кръвта, развива се виремия, вируса може да достигне до всеки орган на човешкия организъм и съответно да предизвика симптоматика. Острата симптоматика, типична за всички вирусни инфекции, с висока температура, с отпадналост, и локалната симптоматика, повръщане или разстройство. Температурата може да бъде около 38 градуса, но може да бъде и много по-висока. И 40 градуса също могат да повишат децата с тази инфекция. Факторите, които благоприятстват възникването на инфекцията, са ранната детска възраст, изкуственото хранене, хипотрофията, съответно честото боледуване. Около 50% от вътреболничните инфекции с диариен синдром се причиняват от ротавирусната инфекция. Попаднали в тънките черва, ротавирусите променят биохимията на клетката, съответно губят се вода, електролити, нарушава се адсорбцията към въглехидратите и към другите хранителни съставки, настъпва дехидратация, която често налага хоспитализация в болнично заведение. По данни на Световната здравна организация, около 16% от смъртността в възрастта до 5 годишна възраст се дължи на ротавирусната диария. Казахме, при децата главните клинични признаци са температура, повръщане, диарийни изхождания и болки в корема, обща отпадналост, без апетитие. Инкубационният период на заболяването, т.е. времето от попадане на вируса до развитие на заболяване, е между 4 и 9 дни, но най-често след 2 дни клиничната картина на заболяването е напълно развита. С диарията се отделят вируси, като това продължава около 10 дни. Самото заболяване приключва за около 4-5 дни средно. Най-голям брой патогенни бактерии се отделят до към четвъртия ден. В някои случаи заболяването може да продължи и до 30 дни, като съответно изолирането на вируса продължава през всичките тези 30 дни. Тоест, има ли диария, винаги в изпражненията на болните се открива ротавируса. След преболедуване от ротавирусната инфекция е много тежко и мъчително захранването на децата, тъй като се променя целият кръвносмилателен тракт следствие на инфекцията. Децата могат да развият алергия към белтъка на кравето мляко, да развият непоносимост към лактозата, съответно не могат да се хранят с пълноценно мляко, изостават в тегловния си прираст, в ръста. В по-късен етап може да се наблюдава смущение в развитието на зъбките поради недостиг на калци, по-тежки осложнения със съответно развитието на някои алергии и най-тежкото осложнение е развитието на първи тип инсулинозависим диабет. Съответно, по-голям е рискът при недоносените, отколкото при доносените деца, особено при тези родени с тегло 1,5-2 кг. Те боледуват по-тежко, съответно и престоят им в болничните заведения е по-дълъг. И ако 2% от хоспитализираните доносени бебета могат да се заразят вътреболнично, недоносените бебета, вече процента при тях скача на 26:2 за доносените бебета за развитие на вътреболнична инфекция и зараза.
Новородените получават трансплацентарно, подобно на другите вирусни заболявания, антитела от майката, но тези антитела намаляват до към 6-тия месец и това налага да се вземат ранни мерки за предпазване на децата от ротавирусна инфекция. Създадена е ваксина, която се прилага от 2010 година в България, от 2009 година по препоръка на Световната здравна организация се прилага в световен мащаб. У нас ваксината е препоръчителна. Масово се прилага в няколко европейски страни ротавирусната имунизация. Това са Германия, Австрия, Белгия, Финландия, Люксембург. Масово се прилага ваксината и в Съединените американски щати. Тя е съвместима с останалите ваксини по нашия имунизационен календар и може да се прилага едномоментно в един и същи ден с другите задължителни имунизации. Това е перорална, т.е. прилага се през устата ваксината. Децата я приемат добре, вкусна е. Много рядко се наблюдават странични действия, като коремни болки или просто за часове диспептични оплаквания. Какво питат майките най-често? Един от техните въпроси е: не се ли натоварва много имунната система на децата с приложението на още една ваксина? Аз им отговарям не, тъй като съвременното производство на ваксини е усъвършенствано и ако трябва да направим една статистика с 11-те ваксини, които се прилагат в ранното детство по нашия имунизационен календар, детето получава около 123 антигена, т.е. чужди белтъка, а всеки ден нашето дете се среща, поглъща около 10 000 чужди белтъка. Ако през 1960 година с ваксините, които са прилагани тогава, са въвеждани около 3200 и даже малко повече чужди белтъка антигени, през 1980 година, т.е. 20 години по-късно, тяхното количество пада с около 200 или това са 3041 чужди белтъка. Следствие на развитието на науката за ваксините, сега не повече от 123, максимум 126 чужди белтъка се прилагат с ваксините, тези 11 ваксини по нашия имунизационен календар. Ваксината е необходимо да се приложи рано, след 9-12 седмица първата доза, и до навършване на 6-тия месец се прилага втората доза, точно с тази причина да бъдат ранно защитени бебетата от ротавирусната диария. Казахме, че много добре се понася, това е доказано и в клинични проучвания. Около 100 000 кърмачета са включени в такова клинично проучване. Между тях има доносени и недоносени бебета и добрият ефект от ваксината е установен във всички групи от кърмачетата. Доказано е също, отново в клинично проучване, че имунитет се изгражда две седмици след приложение на първата доза на ваксината и в това клинично проучване са били включвани около 4000 бебета. У нас прилагаме ваксината Ротарикс и с Ротарикс трябва да кажем, че вече в световен мащаб са имунизирани повече от 100 милиона кърмачета. Казахме, че е лято, всички мислим за почивка, кой на море, кой на планина, но
Независимо от всичко, трябва да мислим и за ротавирусите, и за другите вирусни инфекции, да не ги неглижираме, да се пазим от тях чрез здравословно хранене, пълноценно хранене, за да бъде наистина почивката ни пълноценна. Благодаря за вниманието!